passou na manjeta. Só a manjeta lá direitinho agora. Menina. Contamine, se for interesse. Manjeta assim. Gostei. Давай. Feliz Natal, si te va a partir.
на там да вратил. Кумата се дига, видели? Он се посполучи на задници. Е, бай го мрежите. Най-пестивай за бензин. Прекинува. Не, така ли? А как и нема бензин, че си? Трябваше ли бензин?